From 1990 to the year 2000, 1 million Russian Jews left Russia. От 1990 година до 2000 година 1 милион евреи са напуснали Русия. Where did they go? А къде са отишли? Most of them went to Israel. Повечето са отишли обратно в Израел. This is a sign of the Jesus coming back very soon. Това е белега за това, че Исус се връща много скоро. When the Jews become a nation, Когато евреите се съберат отново като нация в Израел, Jesus will come very soon. това означава, че Исус ще дойде много скоро. Амин, Господи. And he's coming very soon. Той се връща много скоро. And he will come to the Mount of Olives. Той ще дойде точно там, на Елеонския хълм. The same way he went up into heaven from the По Mount of същия Olives. начин, по който от Елеонския хълм се възнесе след възкресението в небето. We have a prayer house on the top of the Mount of Olives. Там, на Елеонския хълм, сме построили една молитвена къща. This is a miracle. Това е чудо. My friend in Berlin, he's a pastor. Един приятел мой в Берлин, пастор, And we've been working for maybe 12 years together in prayer ministry. вече 12 години работим заедно в молитвено служение. And God, by His mercy and grace, He gave us this prayer house. И Бог чрез своята милост и благодат ни даде тази къща да имаме там. It's on the top of the Mount of Olives, Намира се точно на върха на Елеонския хълм and it has a perfect view of the temple. и оттам се вижда целият храмов хълм, където е храма. It is 400 meters down to Gethsemane. 400 метра разстоянието от нашата къща, където е молитвената, до Гециманската градина. I'm going there 2 or 3 times a year to pray. 2 или 3 пъти в годината имам възможност да ходя там да се моля в този къща. I'm so privileged. Имам такава голяма привилегия. God raised me from nothing. А Бог ме издигна от нищото. Амин. Благодаря ти, Едно Господи. бедно момченце. О, And raised me халелуя. up to such places. А Бог ме е издигнал да мога да ходя до такива места. Благодаря ти, татко. You know why He raised me up? И знаете ли защо го направи Той за мен? Благодаря ти, Господи. Because I was willing to take the low road. Понеже аз бях съгласен, бях готов да тръгна по късия, по този път на бедност. Светския. Не, светския, точно. Jesus said, the last shall be first and the first shall be Исус last. каза, последните ще станат първи и първите ще станат последни. If you want to be great in God's kingdom, you have to Ако serve. искате да сте велики в Божието царство, трябва да служите. I said one time, Jesus, I give my life for Веднъж India. аз казах, Господи, давам живота си за Индия. But God had other plans. Но Бог имаше други планове. I was willing to work among the poorest people. Бях готов да работя между най-бедните хора. So God saw my heart, Бог видя сърцето ми, but He says, I want you to do something else. но Той ми каза, искам да правиш нещо друго. I want you to help the Jewish people back to Israel. Искам да помогнеш на евреите да се върнат обратно в Израел. He gave me a beautiful wife. Даде ми красива жена. I met her in Israel. Срещнах се с нея в Израел. О, First time I went to халелуя. Israel. Първият път, когато отидох в Израел, се запознах с нея. And I was not really thinking I would meet my wife there. Изобщо нямах представа, че ще се запозная с жена си I там. was Бог го е 36 years направил. old. Бях на 36 години. I Халелуя. kept myself pure for the right woman. Бях пазил себе си чист и действен за правилната жена. Благодаря ти, Господи. And I waited. И чаках. I waited for God's choice. Чаках Божият избор за мен. Look at Abraham. He had to wait 100. He was 100 years old before he got a baby. Представете ли си пък Авраам, който трябваше да чака 100 години, за да си му се роди бебето? Whenever things are hopeless, then comes God. Точно тогава, когато нещата станат безнадежни, тогава Бог идва. When you're absolutely down to zero Когато си стигнал вече до дъното, до нулата, and no one is there, никой вече не е там, God comes. тогава Бог идва. Always О, comes. халелуя. Винаги идва. Благодаря ти, Господи. He's testing you. Той ви изпитва. He's testing your heart. Той проверява сърцата ви. Do you believe in the situation you're in, or do you believe in God? Дали вярваш в ситуацията, в която се намираш, или вярваш в Бог, който може да поработи в ситуацията? God is trusting you even to be poor. Бог ви се доверява дори с това да бъдете бедни. Many poor people are cursing God. Много бедни хора проклинат Бога, че са такива. You're not turning to God even if they're poor. Не се обръщат за помощ към Бог дори в бедността си. So God is testing our hearts. Бог изпитва сърцата ни. So ask the Lord. Попитайте Господа. He will give you all that you need. И Той ще ви даде всичко, от което се нуждаете. Помолете се. Not what you want, Не това, което искате,
what you need. Но това, от което се нуждаете, The gospel of Jesus. заради Евангелието на Господ Исус. We're only here for one reason. Ние сме тук на земята само по една причина. To glorify the Lord Jesus. Да прославяме Господ Исус. Be prepared as a bride of Christ. Да бъдем подготвени като невяста Христова. Even our works, we're not here just to do work. Дори нашите дела не са тук, за да вършим дела. We're here to be the bride of Christ. Ние сме тук, за да сме невястата Христова. There's going to be a marriage in heaven. В небето ще има една сватба. This is what we're being prepared for. За това ни подготвя Господ, за сватбата. You know, a wedding garment is what? It's linen. Знаете ли, от булчинските рокли се правят от лен, пречистен лен. You know, it's the righteous acts of the saints. В Библията става дума. Това са праведните дела на светиите. And God will give you a reward. Whatever you do for Him, Бог ще He'll ви give you даде a reward. награда. Всичко, което правите за Него, ще бъде наградено. Амин, Господи. People in big churches, they will not receive such a reward. Хората в големите църкви няма да получат такава награда, като вашата. So rejoice. Затова радвайте се. Алелуя. But I do believe in prosperity. Аз също вярвам и в благоуспяването. I do believe God is raising up different people to Вярвам, have riches, че Бог издига определени хора да имат богатства, but they will use those riches for the gospel. за да ги използват за Евангелието. And to build their own big churches. Не да изграждат собствени големи църкви. And many people never heard the gospel in Bulgaria. Има много хора, които още не са чули Евангелието в България. God placed me in the Rhodope Mountains. През януари бях в Родопите, I fasted for 40 days. 40 дни постих там. And the Lord showed me И Господ ми показа, very few people going to the Rhodope Mountains че много малко хора ходят на мисионерски пътувания в Родопите, to preach the gospel. за да проповядват Евангелието. Over 400,000 people. 400,000 Pomaki. 400 хиляди помаци има там. Именни Maybe приятели God will места. send one of you here. Може би Бог ще изпрати някой от вас там. You Алелуя. never know. Амин, Господи. Къде да знаем? Алелуя. Имаме ни Father, I приятели just там. praise you Татко, аз ти today. благодаря днес. I praise you for this group of brothers and Аз те sisters. хваля за тази група братя и сестри. За You този say, брат. blessed are the poor in Ти си spirit, казал, блажени нишите по дух, Да, Господи. for theirs is the kingdom of God. бедните по дух, защото тяхно е небесното царство. Амин, Господи. We thank you, Lord Jesus, that you're coming Ние ти soon. благодарим, Господи Исусе, че ти идваш скоро. I pray that you'll raise up the church here Моля се, ти издигнеш църквата тук, and that you will bless this church, да благословиш тази църква that you will break every curse in и this ти да world, разчупиш всяко проклятие and в there will този be much град blessing coming и да има upon. много благословения, които да идват тук. We pray for the blessing of the Lord upon our lives, Ние се молим за благословението от Господа върху нашия живот. that we will be faithful. Да бъдем верни, Above everything, we will be faithful to повече от serve you. всичко друго, да бъдем верни да ти служим. We will wash the feet of the saints. Ние да измиваме нозете на светиите. Wherever you go, we will go, Jesus. Навсякъде, където ти отиваш, Исусе, и ние да отидем. Lord, we want to lift up your name, Господи, искаме да издигнем името ти. the name above every name. Твоето име над всяко друго име. We pray that you'll break the power of Satan in Ние this се молим place. ти да разчупиш силата на Сатана в това място. I pray that you'll fill my brothers Аз and се моля ти да sisters изпълниш моите братя и сестри with the faith to break the power с of вяра darkness, да разчупват силата на тъмнината, to break the generational да curses, разчупат наследствените проклятия, to raise up a new да generation. издигнат ново поколение. Out of these children, Father, raise up a От new тези деца, generation. Боже, ти издигни ново поколение. Алелуя. I ask for new houses. Аз се моля за нови домове, I ask for new places for my brothers and за sisters. нови къщи за моите братя и сестри. That the people around Bulgaria will begin to see things. Хората в България да започнат да виждат неща, That you're going to do miracles in this че place. ти ще правиш чудеса в Стражица. We thank you, Lord. You always begin in Благодаря places ти, че that ти nobody винаги will believe it. започваш с местата, в които никой друг не вярва, So let your glory come. за да може Твоята слава да дойде. Let your power come this day. Нека Твоята сила да дойде днес Change Амин, this Господи. place, и да Father. промени това място. In the Алелуя. name of Jesus. В името на Исус. Hallelujah. I'd like to lay hands on you. Бих искал да положа ръце на вас, That you be filled with the Holy за да Spirit. бъдете изпълнени със Святия Дух. Pray with tongues Да се молите на езици and to pray have the gift of intercession. и също така да се молите за дарът на ходатайство. This is the highest of all gifts, Това е най-скъпоценният от всички дарове. to be an intercessor Да бъдете ходатаи for this town and your nation. за вашия си град и за нацията. God is sending a wind of revival. Бог изпраща вятър на This съживлението. will be the greatest revival Bulgaria has seen. Това ще е най-голямото съживление, най-много хора да повярват,
от когато и да било преди And this revival will в go to the историята на nations. страната. Това съживление ще отиде до всички нации. It will spread to Turkey and many places. То ще се разпространи до Турция и до много други места. And many places in the Balkan mountains. И много места на Балканския полуостров. For God has chosen Bulgaria Защото Бог е избрал България to reveal His glory. да изяви славата си. We thank you, Jesus, for this Ние ти nation. благодарим, Боже, за тази нация. We thank you for Bulgaria. Благодарим ти за България. That you're turning the hearts of the fathers to the Ще children. обръщаш сърцето на бащите към децата The hearts of the children unto the и fathers. сърцата на децата към бащите. You're raising up the lion of the tribe of Че ти Judah. издигаш лъвът от Юдовото племе. Raising up the spirit of Elijah. Издигаш духът на Илия. Prophetic anointing upon my brothers and Пророческото sisters. помазание над моите братя и сестри. Hallelujah. Алелуя. Hallelujah.